Здравейте, аз съм Хагав Гейминг и в момента играем с един мой приятел. Ето го. Аз съм Мастер Страйк. Кучето крал и може да говори малко по-силно. И ще играем На Quake. на Apex. Не, на Apex няма никого. По-добре на Forgotten. Виждаш ли го? Те са в играл, човек. Еми точно да не знаеш, че ние не можем да влезем. Аз съм един от първите. За отрицателно време, бро. Може да съм малко нуб, ама съжалявам. Такъв съм си по-рожден. Ма ти в момента снимаш ли? Да, снимам. Много тихо говориш. Какво? Много тихо говориш. Бам. Какво проблеми имаш? Проблеми имаш? Прасенце. Аз съм вече един от първите, брат. На четвърто място. Майко, хора да правят така с покахно. Казах ви, че дълго време няма снимам. Този път нямам фейскам, защото за кеф. Разбирате ли, за кеф. Но просто не е хубаво да имаш чак толкова време фейскам. И като знаеш, че с OBS са толкова лаги, направо е малко гадно с фейскам. Ако ме разбирате. Калата нещо, да, името му е Калян, моето е Алек. Всеки знае, защото аз съм много известен, имам 2 абонирания. Много известен е, човек. Какво съм? Толкова си известен, няма по-известен от теб. 2 абоната. Какво мислиш, че ще има? Като се затопих. Като уби. Кой да те питам? Кой да те питам? Ребе, още един кил. Вече съм на трето място. Вече минах, аз съм на трето място. Не, аз всеки път... Костанал. Аз всеки път съм с носки. Всеки път просто... С което се радвам. Аз мисля да не играме само Quake. Идвай. Аре, още една игра. Нещо Apex, аз съм на Apex, да знаеш. Добре. Някой веднага ме уби. Още тая игричка и... Тя ме на Hide and Seek. Не знам. На Hide and Seek не искаш ли? Не знам. Мисля да е малко по-дългичето в клипа, някъде 30-40 минути. Компот ли ще искаш? Или? Ама ягодов. Искам малинов. До сега пих... Без проблеми, бе. До сега пих компот. Верно ли? Да. Аз виждам, че много нещо компот. Много компот ще стане. Добре, за какво говорим за компот в момента? Кажи ми, някой да ми каже, защо говорим за компот? Обичаме компот. Ариби. Добре, не айде. Йо. Кой ще ме мине? Не, без такива. Той си има 16 такива. Видяхте, ама нещо ми залага. За малко да... Аре, кой само убива, бе? След тук нещо не ми върви. Така. Сега и ти умре. Така. Сега скила някой 18. Сега ти умре.
Лошо, бе, Искам лошо, да бе. умреш, моля. Нали? Така. Аре, трябва да Си. стане 20. Ай, нали? Сега ти умри, защото си хакер и... 9,54 човек. И? Какво това? Нищо, казвам. Какъв брат, бе? Какъв ти брат, бе? Има сестра. Добре, ще го кажем някакъв. Добре. Ами, супер, брат, аз съм четвърто Така място. съм на... Казах толкова. Ти си брат на 5-6. Ей. Аз не играя за... Аз сливам и отивам... Да? Някакъв има подобен скин на моя. Това е на пейнтбол. Къде си? Ето. Проблема, днес решихме да си вземе куче, брат. Представяш? Аз имам вече. Имаш, нямаш нищо. Имам. И как се казва? Пеш. Пешо. Твоя се казва Пешо. Ама те са безкрайни топките. Гача. Не са безкрайни, бе. Безкрайни са, бе. Може да броиш. Виж, някой пак ме уби. Тук изобщо не ми върви. Чест. Как се скривам като някакъв. Гледай го това, брат. 5 часа. Ама тя... Мъгай. Биха изли. Мали, той направо ще ме разболее. Да, ще разборя през компютъра. Съм от сините. Ами... Майко... Не, Там в са... лавата! В лавата! Ай, виждам там. И знаеш ли това тука? Вече да. Ваза. Той някой да не Е, тук е наша! Шифтва, защото може да играе. Кой може да играе? Кой? Аз не да Тя как стреля по толкова? Аз не да играя на друга, на още една игра и да спирам клипът. Човек, 5 минутов клип. Сега е 10. 10. Още! Съка бедно. Добре. Давай на Енда. колко? Енда 4. Енда 4. Това. End 4, добре, аз съм там. И аз. Там съм. Аз съм съм... Блейз, както винаги. Аз съм... Ако станеш Блейз, те убивам. Аз съм Дуара. Да ми пише по Фейсбука или нещо. И умрях първи. Как? Някой ще ми каже ли? И може да ми пишете на моят Фейсбук, то аз имам някъде около 20. 20 Фейсбука. Да, сериозно. Човек, кой има 20 Фейсбука? Ами не знаеш колко пъти съм пробвал да си направя и взе, че си направя, аз не усещам. Алек Марков гейминг, Алек Марков, 100 кила имам някакво. 100 кила. Да. Твоята майка. Умрях веднага. Ако не беше снимал през цялото време, аз съм... Какво си? Ти си икър ли си? Не, аз съм крафтинг тейбъл, а ти? Аз съм... блок. Аз не видях. Имат някакви... Ето те, нали това си, нали? Не. Готов съм. Мен май ще ме убия. Това ти ли си, който мина? Не. Той пише едно, yes. Играта, че Тако. трябва да спирам клипа. Що? Опа, аз чупих.
Хора, Ма що да спираш какво? Що толкова искаш да го спираш? тук иначе не мога. Аз мога да чупа всичко, се бъгна, скачам се. Това не е бъгавия сервер, бе. Просто ми липсва. Кой ти липсва? Приятелката ти. Не, Ти нямаш. Приятел. Нещо, Той аз което няма говоря. приятелка. Ами, когато ме стукаш. Никога няма да имам. Базикам се, какво? Базик да се чува. Започвам да те търся. Идвай де. Значи, ти горе-долу ми каза къде си, значи. Не съм ти казал. Ма 4 края на... Мале! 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 Бягай! Не може той да ме убие. Това... Аз те намерих. Знам, затова казвам да не... Мале... Това, ако ме И стана убиеш... невидим. Ако ме убиеш, направо не знам какво ще стане. Ще се самоубия. Ма, ти стана невидим, брат. Не съм станал невидим. Изгубил се. То като е бъгър. Сървала. Къде си? Ела, Да. тук виж. Как съм застанал, виж. Да е. Аре, да стани до мене и да спирам клипа. Аре, Добре, спирай глас. Ще изиграя с тебе още една игра. Става ли? знаеш кога? Трябва да кача клипа. Хора, друго ден ще се оправям с него. Не знам дали снима. И довиждане. Бау, бау, бау. Ти си топ. Довиждане.